Заглавие: Майна насилие, златните кубета са покрити с сажди, въздухът тежи от неизказани вражди. Жълтите павета са струшени на прах, в очите на града се чете само страх. Няма вече правила, няма закон, само ти и врагът на този изранен бетон. Времето изтече, часовникът спря, добре дошли в ада, който сам си избра. Избери своя път, избери своя край, в тази игра оцелява само онзи без страх. Това е България 2026, битка за хляба, битка за чест. Под небе отново сред разруха и дим, един срещу друг, ние няма да се дадем. България над вече, огънят гори, кой ще остане прав? Може би ти. България над вече, огънят гори, кой ще остане прав? Може би ти. Три фигури стъпват на бойното поле, всеки носи своя кръст, всеки е проклет. Единия е сила, тежка, груба мощ, референция към Бетмен. Онър му троши кости в дългата нощ, втория е сянка бърз с тих и свиреп, референция към Бетмен. Улична дисциплина, поглед леден и сляп, третия е дълг вагон от стомана, готов да умре за своята рана. От първи готов ли си? Няма връщане назад, няма сейф гейм, това е реалността. Това е България 2026, битка за хляба, битка за чест. Под небото лово сред разруха и дим, един срещу друг, ние няма да се дадем. България да вексек, огънят гори, кой ще остане прав? Може би ти. България зад вексек, огънят гори, кой ще остане прав? Може би ти. Може би ти. Може би ти. София ваджеше, София ваджеше, София ваджеше, София ваджеше.